Ако няма нещо неповторимо в текста, да не сбъркаме. Ами вие ще кажете след това. Добре. Добре, благодаря ви за вниманието, уважаеми журналисти. Също много благодаря за отделеното време. Ще използвам тази трибуна и да направя един кратък брифинг относно моята позиция за събитията, които се случиха през миналата седмица. Искам да споделя с вас и жителите на Плевен взетото от мен решение, в което с цялото си съзнание и душа вярвам, че е правилно. Бих желал да споделя моята гледна точка за изключването ми от групата общински съветници на политическа партия ГЕРБ. Както знаете, на последната сесия на Общинския съвет, по предложение на председателя на групата Мартин Митев, бях изключен с мотиви за системно неспазване на партийната дисциплина. Бих искал всеки един гражданин на общината да си зададе лично за себе си въпроси като: какво означава спазване на партийна дисциплина и къде е границата между обществения интерес и партийната повеля? Кога тя става по-важна от добруването и благоденствието на хората, които пряко са те избрали на дадена обществена позиция? Защото клетвата, която полага всеки един общински съветник в началото на своя мандат, е клетва дадена на хората, тези, които са те поставили там. Предвид това, бихме ли могли да наречем темата за централния площад на града тема за ланския сняг или чесане на езиците? Отлъчването ми бе провокирано от несъгласието ми да гласувам с против даването на думата на архитект Попов и ландшафтен архитект Христова относно реализацията на проекта за централната пешеходна зона. Тема актуална и широко дискутирана в момента. Тема с толкова голяма обществена значимост, че тя отива много над дребнавите политически игри и лични интереси на отделни лица. В изпълнението на проекта ясно личат нарушени технически спецификации, дефекти и непрофесионална работа. Идеята бе да се намери своевременно и надежно решение на проблема, а не да се разиграва политическо фиаско. За някои хора наближаващите избори е много удобен момент да изразят мнение, че не е момента или няма смисъл да се обсъжда вече площада. Отговорните лица трябваше да признаят проблема и да потърсят най-доброто решение. Постъпка, която би ги извисила над късогледите политически очаквания и би им спечелила признанието на общността. Аз силно вярвам и се надявам, че съдбата на площада на град Плевен, един от най-значимите обекти в нашия град, ще продължи да бъде гореща тема за гражданите на Плевен и след изборите. Ние всички трябва да се вълнуваме какво и как се случва в нашия Плевен, не само по време на избори. Отношението към темата и след изборите ще покаже на местните политици, че има гражданско самосъзнание и общност, милееща за града, а не е било говорене за ланския сняг. Сега бих желал да продължа изявлението си с причинно-следствените връзки за спретването на един своеобразен другарски съд срещу мен. През изминалите 4 години, като общински съветник, пререкания и разминаване в позициите за водената от ръководството политика в града, съм имал както аз, така и други колеги общински съветници. При определени въпроси заповеднически се налагаше как трябва да се гласува. Налагаше се да гласувам и да избирам между собствената си съвест и лоялността към групата. Всеки изблик или изразяване на различно мнение беше порицаван. Нямаше дискусия, нямаше обоснована теза. Когато аз или някой колега зададеше въпрос защо, разговорът преминаваше в лични нападки, квалификации и всичко друго, но не е обоснован отговор или смислен и градивен диалог. От нас не се искаше мисъл и размишление, а да се натиска правилният бутон. Когато това не се случише, търпяхме критика, че не милеем за града, не спазваме партийната дисциплина или просто че искаме да се заяждаме. Вследствие на поредното ми неправилно в кавички гласуване, бях изключен от групата съветници. Както бе казано, чашата преля. Посланието бе ясно. Не си съгласен, заминаваш си. Безспорно, голяма пирова победа за някои хора. Видимо доволни от тази своя постъпка, бях предупреден от местното ръководство, че в най-скоро време ще бъда изключен от редиците на политическа партия ГЕРБ. Не бих си позволил да им предоставя това удоволствие, така че ще кажа следното. Активна гражданска и политическа позиция имам от 21 годишна възраст, като член на Сдружение Граждани за европейско развитие на България
и последствие като член на политическа партия ГЕРБ от самото й създаване през декември 2006 година. В област Плевен нямаше все още създадена структура, когато лично заминах в София да подам своята автобиография в първият офис на ГЕРБ. Първите млади хора, които се записваха в местната организация, бяха мои приятели и познати. През по-голямата част от този период бях областен координатор на младежката структура на ГЕРБ и се старах да поддържам активна членска маса от младежи. Организирахме редица инициативи, мероприятия, срещи и разбира се пълна отдаденост във всяка предизборна кампания. Това бе работа, която върших с желание и мотивиран и движен от промяната към по-добро в град Плевен. Политическа партия ГЕРБ има много честни и добри хора. Личности изпълнени с желание да видят своя град и своята родина като най-доброто място за живот и по всякакъв начин да допринесат за това. Открих много приятели и останах с много спомени в сърцето. Политическа партия ГЕРБ ми даде много и аз отвърнах със същото. 9 години от най-активната част от моя живот. За мен гласът на младите винаги е бил и ще бъде гласът на промяна срещу статуквото. Гласът на новото срещу старото. Гласът, който движи едно общество напред. За съжаление, много от приятелите и съмишлениците ми, изгубили своя пламък, присъстват вече само тяло в местната организация. Настъпиха времена, в които в общинската структура взеха превес политически фигури, една клика от хора, достойни единствено за фейлетон на Алеко Константинов. Визионерско мислене, чест, достоинство и морал бяха заменени от тесногръдие, посредственост, дребнавост и всяване на страх. Поради тази причина ще изпреваря безвъзвратно настъпващите събития и ще подам своята молба за прекратяване на членството ми в политическа партия ГЕРБ още днес. Бих желал да завърша с един цитат, който активно се споделя от много млади хора в социалните мрежи напоследък. Цитатът е на Айн Ранд, тя е американски философ и писател и гласи следното. Наблюдавайте парите. Парите са барометър за достоинствата на обществото. Когато видите, че покупко-продажбите се извършват не със съгласие, а по принуда, когато видите, че за да произвеждате ви е нужно разрешението на някой, който не произвежда нищо, когато видите, че парите се стичат при онези, които търгуват не с стоки, а с влияние, когато видите, че някои хора стават по-богати чрез подкупи и облагодетелстване, отколкото чрез работа, и вашите закони не закрилят вас от тях, но закрилят тях от вас, когато видите корупцията да се възнаграждава, а честността да се превръща в саможертва, тогава трябва да знаете, че обществото ви е обречено. Апелът ми към всички жители на Плевен е: не позволявайте Плевен да бъде обречена кауза. Благодаря ви. Това от мен. Ами към момента един човек, когато аз се занимавам с обществена дейност от над 10 години, от студентските ми години. Още 2006 от Сдружението, преди да има партията. Да. Ами извинявам се, ако съм го изчел бързо, така че ще го разпратя, ще ми кажете имейл, добре, и сега ще го пусна, като се прибера. Или да, ако ми дадете вие координати. Добре, благодаря ви тогава за отделеност. За политическата кариера, когато един човек се занимава от началото на младежките си години с обществена дейност, това нещо е в сърцето му и го чувства като призвание. Така че към този момент аз не съм предприел и не съм решил нищо за продължаване на моята политическа кариера, ако ме питате дали ще е в друга партия или не. Но с обществена дейност аз определено ще продължа да се занимавам, защото просто така го чувствам. В момента съм на 30. До 31. Там. Сбъркаха малко, да, когато казаха, но... Не, аз не се бях и кандидатирал за новият мандат, тъй като мисля, че
аз съм на този пост, значи сумарно съм бил около 6 години. И идва един момент, в който вече чувстваш, че има хора, които могат да те наследят, така да се каже, или хора, които също вече са подготвени. Защото за мен това е пагубното, когато един човек се закрепи на един пост с десетилетия, тогава усещаме, че има нещо сбъркано и се припомнят едни години, в които аз не си ги спомням, защото съм бил много малък. Абсолютно. Да, бях номиниран, но с течение на обстоятелствата най-вероятно ще освобода едно място. Да. И другия ми въпрос е, дайте ни, ако можете, пример назад във времето, когато не сте били съгласни с вашата позиция и стане ръководство и сте се оказали прави. Това бих желал да го запазя за след изборите, защото ще бъда отново обвинен, че, видите ли, отцапвам нечие име, но има неща, които аз съм си записвал през годините и си пазя материалите, така че нека да минат изборите, както казах, надявам се темата с площада да не бъде закопана сега до изборите и това нещо да продължи напред след това. Благодаря ви много. Някаква аритметика ли имаше в двама от вашите колеги от групата да бъдат въздържали се? Относно точката за да дадем думата ли? Трябва да попитате тях. Не. Аз единствено мога да кажа за моето лично гласуване. Аз гласувах за да дадем думата на архитектите и се оказа, че моят глас беше решаващ. Благодаря ви. Сега ще се запиша имейл. Да, ама не го разпратих сега. Ще стане за своя. Вие специално знаете.